Хайде да поговорим за нещо, което наистина променя правилата на играта в бизнеса днес – отчитането на устойчивостта. И не, това не е просто поредният модерен корпоративен термин. Говорим за една фундаментална промяна в начина, по който изобщо гледаме на компаниите и тяхната стойност. И точно когато изглеждаше, че Европа е поела здраво юздите, се случи нещо доста неочаквано. И това ни води до един наистина основен въпрос. Как всъщност измерваме истинската стойност на една компания в 21 век? Достатъчно ли е да гледаме само финансовите отчети? Знаете, приходи, разходи, печалба. Това ли е цялата история? Или пък, може би, пропускаме нещо наистина голямо? Отговорът е, просто вижте тази графика. Тя разкрива една, меко казано, драматична промяна. Само си представете, през 1975 година стойността на големите компании е идвала основно от неща, които можеш да пипнеш – сгради, машини, инвентар. А днес? Днес картинката е обърната на 180 градуса. Цели 90% от стойността им е в неща, които са, нематериални. Репутация, иновации, брандове, данни. Това не е просто промяна. Това си е направа земетресение за света на бизнеса. Добре, точно за това ще си говорим. Тази огромна промяна просто крещи, че имаме нужда от нов начин да гледаме на нещата. Трябва ни нов начин да разберем и да измерим какво всъщност прави една компания ценна в дългосрочен план. Има една аналогия, която много ми харесва и описва това перфектно. Помислете си за корпоративното отчитане като за шофиране на кола. Традиционните финансови отчети. Това е огледалото за обратно виждане. Супер важно, разбира се, трябва да се знае какво се случва отзад, откъде се идва, но не може да се кара гледайки само в огледалото, нали? Ето тук идват отчетите за устойчивост. Те са предното стъкло и таблото с уредите. Показват пътя напред, предупреждават за дупки, за завои, за възможни рискове, но и за нови по-преки пътища. И в центъра на този нов поглед, на това предно стъкло, стоят три букви, които със сигурност са се чували навсякъде напоследък. ESG. Хайде да видим какво точно се крие зад тях. ESG е съкращение от три английски думи, които описват трите основни стълба. E – environmental или екологични фактори. S – social – социални. И G – governance, т.е. управленски фактори. Това са на практика тези нематериални неща, които все по-често решават дали една компания ще успее или ще се провали в дългосрочен план. Хайде да ги разнищим малко по-подробно. Първо е за околна среда. Тук говорим за всичко, от въглеродния отпечатък на компанията до това как управлява водата и отпадъците си. Рисковете? Те са съвсем реални. Регулаторни глоби, щети от климатични промени, репутационен удар от обвинения в зелено промиване. Знаете, когато една компания само се прави на зелена. После идва С – социалните фактори. Това е за хората. Как компанията се отнася към служителите си, към доставчиците, към клиентите, към местната общност. Проблеми тук могат да означават трудови спорове, инциденти, изтичане на данни и, разбира се, срив на потребителското доверие. И накрая G – управлението. Това е скелетът на компанията. Как се взимат решенията, има ли прозрачност, етика, добър контрол на риска. Ако тук нещата куцат, рисковете са огромни. Корупция, слаби вътрешни контроли, загуба на доверие от страна на инвеститорите. И най-важното, което трябва да се запомни, всеки един от тези фактори, E, S и G, носи съвсем реален, осезаем финансов риск. Именно защото тези рискове са толкова реални, Европейският съюз реши да действа. И то доста амбициозно. Идеята беше този нов поглед към бизнеса да не е просто пожелателен, а да се превърне в стандарт. Така започна една, без преувеличение, регулаторна революция. Нека бързо да видим как се стигна до тук. Всичко тръгна от голямата визия от Европейската зелена сделка през 2019. След това, през 2020, се появи така наречената таксономия. Един вид речник, който казва кое е зелена инвестиция и кое не е. И тогава, през 2022, дойде кулминацията – Директивата за корпоративно отчитане на устойчивостта, или CSRD, както е по-известна. Това беше големия ход, който трябваше да направи ESG отчитането задължително. През 2024 пък бяха приети и финалните стандарти, които казват какво точно и как трябва да се отчита.
А планът беше наистина грандиозен. Идеята беше тази директива да обхване над 50 000 компании в целия ЕС. Целта беше да се създаде невиждана досега прозрачност. Европа искаше да наложи златния стандарт за целия свят. И точно тук, точно когато всичко изглеждаше решено и компаниите вече се подготвяха, дойде неочакваният обрат. В последният момент регламентът беше пренаписан. Само погледнете това число. Около 85%. Точно толкова от компаниите, които трябваше да започнат да докладват, изведнъж бяха освободени. Просто така. Това е колосална промяна в политиката, направена буквално в 12 без 5. Хайде да видим какво точно се промени, за да усетим мащаба. Преди, големите компании с над 250 служители и 50 милиона евро оборот трябваше да докладват. Сега прагът скача до над 1000 служители и цели 450 милиона евро оборот. Ами малките и средни предприятия, които са на борсата, преди трябваше да се включат макар и с отлагане. Сега напълно освободени, изцяло извън играта. Дори за компаниите извън ЕС правилата бяха сериозно смекчени. И какво означава всичко това на практика? Броят на задължените компании в целия Европейски съюз просто се срива от 50 000 на около 6 000. Да вземем България за пример. От стотици компании, които се готвеха, задължението остава за, може би, 25-30 от най-големите. От една страна, това е огромно облекчение за хиляди фирми по веригата на доставки, които вече няма да бъдат притискани за сложни данни. Но, внимание, това не значи, че темата изчезва. Банките, например, все още ще искат да знаят ESG показатели, когато отпускат кредити, дори и да не е под формата на пълен официален доклад. И тук стигаме до, може би, най-важния извод от цялата история. Защото, независимо дали една регулация те задължава или не, реалността е, че ESG факторите вече така или иначе влияят, и то пряко, върху финансовите отчети. На практика на всяка една компания. Тези ESG рискове не са някаква абстрактна концепция. Те се материализират в съвсем конкретни счетоводни редове. Говорим за обезценки на активи, които изведнъж се оказват остарели. Говорим за промени в полезния живот на машини и съоръжения. Говорим за нови провизии и задължения в баланса. За разходи за преход. Всичко това удри директно по финансовия резултат. Да вземем един съвсем прост пример. Представете си една фирма, която има дизелов генератор. По счетоводни книги му остават още 10 години полезен живот, но компанията решава да приеме нова, по-зелена стратегия и планира да спре да го използва само след 5 години. Какво се случва? Счетоводителят трябва да ускори амортизацията. Това веднага води до по-високи разходи в отчета за приходи и разходи и до по-ниска печалба. Ето така едно стратегическо ESG решение се отразява директно на долния ред. Или пък друг случай. Компания обявява публично, че ще затвори стара замърсяваща фабрика. Това може да звучи като добро пиар съобщение, но в света на финансите то има незабавни последици. Счетоводните стандарти казват, че това създава така нареченото конструктивно задължение. Това означава, че компанията трябва веднага, в същия момент, да запише в баланса си нов пасив, провизия за всички бъдещи разходи по затварянето. Обезщетения за служители, неустойки по договори, разходи за разчистване – всичко това се появява в отчета още преди да е похарчен и 1 лев. И така, този рязък завой в европейската политика остава след себе си няколко наистина големи въпроса. Въпроси, на които за сега нямаме ясен отговор. Първият е за конкурентоспособността. От една страна, аргументът е, че това облегчение ще намали административната тежест и ще помогне на европейските фирми да бъдат по-конкурентни. Но от друга страна, дали пък това не ги лишава от един мощен стимул да иновират, да стават по-ефективни и да управляват по-добре рисковете си, нещо към което прозрачността неминуемо ги тласка. Следва въпросът за тайминга. Как така една регулация, която беше аплаудирана през 2022 като огромен пробив, само 2 години по-късно изведнъж се превръща в непосилна тежест? Какво се промени толкова драстично за толкова кратко време? Самата регулация или просто политическият вятър? И да, какво да кажем на всички онези компании, които добросъвестно инвестираха сериозни ресурси, за да се подготвят за нещо, което сега няма да се случи?
Има и един огромен парадокс, свързан с данните. За да успее зелената сделка, ЕС има нужда от точна, надеждна, сравнима информация за това какво прави бизнесът. А с тази промяна на практика се отрязва основният източник на тази информация с цели 85%. Това е все едно да се опитваш да управляваш сложен преход, но доброволно да си изключиш таблото с уредите. И може би най-важният въпрос от всички – въпросът за доверието. Ако правилата могат да се променят толкова драстично, буквално в навечерието на влизането им в сила, как тогава бизнесът може да прави каквито и да е дългосрочни планове? Не подкопава ли това цялостното доверие в регулаторната предвидимост? И не създава ли точно онази несигурност, която е най-големият враг на инвестициите и на устойчивото развитие? Това е въпрос, който остава отворен.